Здравейте, приятели! Днес ще четем от Библията. Ще четем сътворението на човека. Адам и Ева. Окей, започваме. Така, в традиционната култура представите за сътворението на човека са свързани с религиозни мироглед, но при двете основни деноминации в България, християни и мюсюлмани, преобладават по-скоро общите черти, отколкото различията. Това се дължи на обстоятелството, че много сюжети и мотиви в техните разкази се опират на богата наративна традиция на най-старата библейска религия – юдаизма, проникнали в устните разкази чрез апокрифите и средновековната мюсюлманска литература. Представите за сътворението на човека съдържат също фолклорни интерпретации и вярвания. Най-общо традиционните възгледи за сътворението на човека се основават на библейският разказ за това, че Бог сътвори първият човек Адам от земна пръст, и по своя образ и подобие, а след това и първата жена Ева, Хава от реброто на Адам. Битие 2 глава, 7 стих. Да го намерим пред. Битие 2 глава, 7 стих. И Господ Бог образува човека от пръст от земята и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание. Човека стана жива душа. И Господ Бог насади градина на изток в Едем и постави там човека, когото беше образувал. И Господ Бог направи да расте от земята всяко дърво, което е красиво на глед и добро за храна, както и дървото на живота. След градината е и дървото на познаване на доброто и злото. 10 стих четем, приятели, 2 глава Бития. И от Едем изтичаше река да напоява градината и оттам се разклоняваше и ставаше на 4 главни реки. Името на едната е Фисон. Тя е която обикаля цялата Вилядска земя, където има злато. И златото на онази земя е добро. Там има и делинова смола и ониксов камък. И златото на онази земя е добро. Това го четох 13 Името на втората река е Гион. Тя е която обикаля цялата Хуска земя. Името на третата река е Тигър. Тя е която тече на изток от Асирия, а четвъртата река е Фрат. И Господ Бог взе човека и го засели в Едемската градина, за да я преработва и да я пази. И Господ Бог заповяда на човек и каза: от всяко дърво в градината свободно да ядеш, но от дървото на познаване на доброто и злото от него да не ядеш, защото от деня, когато ядеш, от него непременно ще умреш. 18 стих. И Господ Бог каза: не е добре човека да бъде сам, ще му създам помощник като негово сътворение. Като негово съответствие, И Господ Бог образува от земята всички полски животни и всички небесни птици и ги доведе при човека, за да види как ще ги нарече. И каквото име назовеше човека, всяко живо същество, това име му остава. Така, човека даде имена на всеки вид добитък на небесните птици и на всички полски животни. Но помощник съответен на Адам не се намери. Тогава Господ Бог даде на човека дълбок сън и той заспа и взе едно от ребрата му и спъни място му с плът. И Господ Бог създаде жена от реброто, което взе от човека и я доведе при човека. И човекът каза: тази вече е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарече жена, защото от мъжа беше взета. Затова мъжът ще остави баща си и майка си и ще се прилепи към жена си. И те ще бъдат една плът. И двамата и
А и двамата, човекът и жена му, бяха голи и не се срамуваха. 3 глава. А змията беше най-хитъра от всички полски животни, които Господ Бог беше създал. И тя каза на жената: истина ли каза Бог, да не ядете от никое дърво в градината? Жената каза на змията: от плода на дърветата в градината можем да ядем, но от плода на дървото, което е сред градината, Бог каза да не ядете от него и да не се докоснете до него, за да не умрете. А змията каза на жената: никак няма да умрете. Но Бог знае, че в деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще бъдете като Бог. Да, познавате доброто и злото. 6 стих. И жената видя, че дървото беше добро за храна и беше приятно за очите. Дърво желателно, за да дава знание, и взе от плода му и яде. Даде и на мъжа си, за да яде с нея, и той също яде. Тогава се отвориха очите и на двамата, и те познаха, че бяха голи, и съшиха смокинови листа и си направиха препаски. 8 стих. И при вятъра на деня чуха гласа на Господ Бога, който ходеше из градината, и човекът и жена му се скриха от лицето на Господа Бога между дърветата на градината. Така един други стих му казва. Чета още 3 глава, сега съм на 9 стих. И Господ Бог повика човека и му каза: къде си? А той каза: чух гласа ти в градината и се оплаших, защото съм гол и се скрих. А Бог му каза: кой ти каза, че си гол? Да не би да си ял дървото, от което ти заповядах да не ядеш. И човекът каза: жената, която ти си ми дал с мен, тя ми даде от дървото и ядох. И Господ Бог каза на жената: какво е това, което си сторила? А жената каза: змията ме подмами и ядох. И Господ Бог каза на змията: понеже си сторила това, проклета да си измежду всеки вид добитък и измежду всички полски животни. По корема си ще се влечеш и пръст ще ядеш през всичките дни на живота си. Ще поставя и вражда между теб и жената, и между твоето семе и нейното семе. То ще ти смаже главата, а ти ще му смажеш петата. На жената каза: ще промножа скръбта ти в бременността. С болки ще раждаш деца, и към мъжа ти ще бъде желанието ти, той ще те владее. А на човек каза: понеже си послушал гласа на жена си и си ял от дървото, за което ти заповядах, като казах да не ядеш от него, проклета да бъде земята поради теб, със скръб ще се прехранваш от нея през всичките ти дни на живота си. Тръни и бодли ще ти ражда, и ще ядеш полската трева. С пот на лицето си ще ядеш хляб, докато се върнеш в земята, защото от нея си взет, понеже си пръст, и в пръста ще се върнеш. И човекът наименува жена си Ева, защото тя беше майка на всички живи. 21 стих. И Господ Бог направи кожени дрехи на Адам и на жена му и ги облече. И Господ Бог каза: ето човекът стана като един от нас, да познава доброто и злото. И всеки и сега да не простре ръката си да вземе от дървото на живота, да яде и да живее вечно. Затова Господ Бог го изгони от Едемската градина да обработва земята, от която беше взет. Изгони човека и постави на изток от Едемската градина херовимите и пламенния меч, който се въртеше, за да пазят пътя към дървото на живота. Това беше 3 глава, приятели.